Професионална гимназия по транспорт и аграрни технологии Никола Йонков Вапцаров ние не просто учим, градим умения, увереност и успех. Ако обичаш техниката и автомобилите, избери професия автомобилна техника и мехатроника. В нашия модерен учебен автосервис се обучаваш в реална работна среда. Интересуваш ли се от бъдещето на транспорта? Хибридни и електрически пътни превозни средства е професията за теб. Научаваш всичко за екологичните технологии и модерните решения в автомобилната индустрия. В професия фермерство ще овладееш модерни агротехнически практики. Разполагаме с обновени кабинети по теория и практика, STEM лаборатории и преподаватели, които ще ти помогнат да повярваш в себе си. А най-хубавото – получаваш напълно безплатно свидетелство за управление на моторно превозно средство категория Б. Всеки ученик получава стипендия, а най-добрите и възможности за кариерно развитие още преди дипломирането. По програма Еразъм+, нашите ученици пътуват и провеждат практики в различни европейски държави. Избери професионална гимназия с бъдеще. Избери образование с посока. Стани част от нашето училище. Мястото, където твоите мечти срещат реалността. Професионална гимназия по транспорт и аграрни технологии. Обучаваме те днес, за да успяваш утре.